Ето какво намерихме в този изоставен ЖП тунел. Стигането до тази локация беше леща от самото начало. Времето беше студено, ветровито и дъждовно, което беше предпоставка за една тежко пълноценна пневмония. Освен това пътя, през който минахме, наподобяваше този за блатото на Шрек, защото беше много карен. Входа на тунела се виждаше и изглеждаше близо, но в реалност имахме да извървим още няколко километра, защото трябваше да заобиколим водната бариера пред нас. След известно време се озувахме на път, беше остатък от някогашни ЖП линии. По пътя все още бяха останали пилоните за ток. Когато стигнахме тунела ни посрещна тази голяма бетонна шанаджийщина. Видяхме, че има стълби към покрива и затова решихме да се качим. Стълбите се разпадаха като зъбите на стар дядо и на слизане щяхме да се убием, но това не е важно. Горе се разкри страхотна гледка. Можехме да видим всичкия път, който сме извървяли, наведнъж. Самият тунел беше кратък и доста празен. Надявахме се да открием някакъв допълнителен вътрешен тунел, но за жалост тази миша дупка беше най-близкото, което отговаряше на подобно описание. Тя и тази малко по-голяма вдлъбнатина. Като цяло мястото е красиво и доста уанаби фотографчета биха го харесали за еджи пуберски снимки през лятото. Толкова от мен, айде чао!